Телевизия Европа, гледате Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Виждате и публикацията от електронния вариант на вестник Жем Минджибао. Той подробно информира за проведеното тържествено заседание на 2 януари в голямата зала на общокитайските народни представители. Където всъщност Си Цзинпин произнася и словото си за подмладяване на нацията и за неизбежното обединение, исторически предопределено, между Китай, континентален Китай и остров Тайван. Повода, както вече стана дума, е отбелязването на 40 годишнината от обращението направено през 1979 година към сънародниците от Тайван, както е известно, и с което се поставя началото на нормализация в отношенията между двете страни. Тук да припомним, Тайван до 1971 година е с дори постоянно място в Съвета за сигурност на ООН, тъй като се счита за правоприемник на онзи Китай, който всъщност е бил олицетворяван от управлението на Чан Кайши и е припознат в края на Втората световна война като страна победителка. И знаете, Китай, Съветски съюз, Съединени щати, Великобритания и Франция оформят постоянното членство в Съвета за сигурност. След 1972 година, когато Ричард Никсън чрез инициативата на Хенри Кисинджер рязко подобрява отношенията с Пекин и на практика признава Китайската народна република като правоприемник на Китай и съответно Пекин заема мястото в Съвета за сигурност. В продължение на няколко години щатите прекратяват дипломатически отношения с Тайван, пренасят интереса си в Пекин, но от 79-та година, чиято 40 годишнина сега бележим, започва периода на нормализация и се разгръща формулата една държава, две системи, по която, впрочем, се случиха обединенията с Хонг-Конг, с Макао, а сега това е формула с очакване да реализира обединение и с Тайван. Много е показателна тази реч на Си Цзинпин, защото тя поставя 4 основни акцента, но в световен контекст тя също има едно много специфично предназначение и тъкмо това ще се опитаме да анализираме с моя гост тази сутрин, професор Нако Стефанов, как да се анализира речта на Си Цзинпин за неизбежното обединение на континентален Китай с Тайван от гледна точка на геополитическата мозайка. Добре дошли и за много години. За много години на вас и на вашите зрители. Има ли нещо, което трябва да смущава, да ни изпълва с предусещане за сгъстяване на политическите облаци в Тайванския пролив? Тук става дума не просто за сгъстяване на политическите области на Тайванския пролив, а става дума въобще за сгъстяване на политическите облаци на света в глобален план. Знаете, че се очаква фактически една глобална криза, която според много анализатори и следователи ще настъпи сега 2019 година. Плюс това, ние вече сме свидетели на тая търговска война, с която за много не е просто един инцидент в отношенията между двете страни, а става дума за един много, бих казал, мащабен процес, който, ако можем да направим аналогия, е характерен, да кажем, някъде от преди Първата световна война до леко след Втората световна война, т.е. процеса на смяна на доминацията, финансово-икономическата доминация от Великобритания към Съединените американски щати. Сега се смята, че се върви друг един процес, смяна на доминацията от Съединените американски щати към Китай.
До сега може да се каже, че това беше един процес на дебют, ако можем да използваме този термин от шахмата, на така наречените геостратегически шахмат. Значи беше дебют, а сега според мен се преминава, с тази търговска война се преминава към Миттелшпила, т.е. където прякото противопоставяне в геоикономически план вече ще бъде именно между Китай и Съединените американски щати. До сега Китай можеха в рамките на дебюта да застанат на страна. И както се казва, онази умна маймуна, която гледа от върха на планината, как тигрите се бият в долината, или чрез известната мъдрост конфуцианска, да седиш на брега на реката и да чакаш течението да носи трупа на своя, на твоя враг, на твоя противник. Докато вече тук явно вече имаме една друга смяна и не случайно вие много добре цитирахте тук Шанахан, който каза Китай, Китай, пак Китай, което говори за нещо друго. Ако до 2014 година за американците след краха на Съветския съюз основният противник беше световният тероризъм, след 14-та година това стана Руската федерация, Русия. Днеска, навярно, това, което прави Тръмп, може да се предполага, че сменя, така да се каже, мястото на основния геополитически, геостратегически противник. Това вече започва да бъде Китай. Тоест, това е един много интересен процес, тъй като в рамките на тази геоекономическа смяна на доминацията, тя може да се превърне в геополитически конфликт с така много неясни параметри на този геополитически конфликт. Аз обаче искам да ви върна към нещо, което има огромна дълбочина за анализ. Вие казахте, че в периода между Първата и Втората световна война се получава разместването на доминацията между Великобритания като империя и Съединените щати. Тук обаче има много интересни нива. След Първата световна война и концепцията на Удро Уилсън, тогавашния американски президент, се получава една форма на смяна на държавни устройства, ключова форма. Разпадат се империите, които са характерни за тогавашна Европа и се тръгва към създаване на тип национални държави с републикански форми на държавно устройство. След Втората световна война, когато вече Съединените щати отчетливо се превръщат в доминация и то икономическа и финансова, започва плана Маршал, започва един процес на икономизация и демократизация на Западна Европа под флага и с енергията, с ресурсите на Съединените щати, но нямаме сблъсък на идеологии. Тук говорим, нали, за една демокрация, която подпомага други страни да стъпят на пистата на демокрацията, т.е. потърпевшите след Втората световна война западноевропейски страни, които са били жертва на нацизма. Включително и Германия, която е свалила режима. Да, също жертва на нацизма. Също жертва на нацизма. Сега в тази нова ситуация, за която говорите, имаме не просто геоикономически, геополитически конкурентен модел на отношение и опит за изместване, ако приемем, че тръгне процес към утвърждаване на китайска доминация, а той впрочем беше подсказан и с проекта Един пояс, един път. Да, той е един чисто... Но тук има много силен идеологически момент, което е нещо ново. Сега, по принцип, и тогава имаше идеологически момент, но той беше извън тази формат. Аз за това не го споменавам. Пак Съветики, пак с Американа, там го имаш. Аз за това не го споменавам. Но те нещата никога не се повтарят. Вижте, никога нямаме 100% повтаряне. Да, сега го вече има този идеологически момент и затова знаете, че Майкъл Пенс го каза. Да. Но той именно това повтори, за тази огромна разлика в системите. Така че той също го има, но нещата не се повтарят на 100%, несъмнено. Тук не говорим за 100%, а за нещо, което дори точно опровергава буквалното повторение. Тогава Съветския съюз като идеологическа алтернатива стои в страни от процеса на подмяна на доминацията Великобритания и Съединените щати. Сега идеологическия знак е пряко ангажиран в битката за доминация.
Определено. Определено. Тук става дума и въобще процесът е доста по-различен, тъй като ние тогава имахме, да кажем, една друга форма на капитализма. Сега вече има съвсем друга форма на капитализма. Имаме един неолиберален модел. Ако е по-резистентна към подобни провокации, тогавашната форма на капитализъм или сега? Ами може да се каже, че тогавашната форма се оказа по-резистентна. Днешната форма, извинявам се, но неолибералния капитализъм, той доведе фактически до това състояние на щатите. Когато щатите тогава бяха, как да ви го кажа, те завършват Втората световна война и притежават фактически над 50% от брутния продукт на света се произвежда от щатите. А сега нещата са съвсем по-различни. Нещо много важно. Има ли вътрешносмислова разлика между словото на Си Цзинпин по повод 40 години от отварянето на Китай, от началото на реформите, четирите модернизации, управлението на Хуа Гофън и Дън Сяопин, и словото пак на Си Цзинпин по повод 40 години от обращението? Сега, ако се съсредоточим само върху процесите Китай-Тайван и върху тези документи, първо трябва да се има предвид един такъв момент. Знаеме, че фактически Тайван става какво? Той е на 150 км от Китай. Е остров, там имате предвид, че първоначално се изтегля, нали, армията на Гоминдана и самият Гоминдан. Над 2 милиона човек. Те се изтеглят не само в Тайван, те се изтеглят и в Хайнан. И тук не бива да се забравяме, че 50-та година имаме един десант на Народно-освободителната армия на Китай, която взима Хайнан фактически. Така е. И на практика под контрола на Гоминдан остава само Тайван. Но ето тук къде е смисловата разлика. Тя е много важна. Сега първоначално, първоначално погледнете. Чан Кайше се придържа към концепцията контрнастъпление към Матарика. Той смята, че той може да се върне на Матарика и да си върне властта. Но след смъртта вече на Чан Кайше, знаеме, че фактически там го замества неговият син Дзян или Чан Дзинго, който до известна степен, някой говори, че това е човека, който направи тайванското чудо икономическо. Знаем, че в момента Тайван е на 22-ро място по икономическа сила в света. На 22-ро място. Това е високотехнологична държава. Че до голяма степен това е резултат на неговият син Дзян Дзинго, който е много интересна съдба. Трябва да кажем, че той е член на ВКПБ. На Всесъюзна комунистическа партия на болшевики. Да. 25-та година той е пратен да се учи в Съветския съюз, баща му го праща. Вярно, че той е сина от първата жена на нелюбимата жена на Чан Кайша, той го праща там и той там фактически какво става с него? Той завършва така нареченият комунистически университет на трудещите от изтока. Той е със студент на Дън Сяопин, между другото. По-късно той е заместник председател на колхоз в Съветския съюз. Да. След това отива, го пращат в Урал Маш, там първоначално е стругар, става активист, там от кандидат член на партията, става член на партията, става шеф на цех. И там има едни така борби вътрешни, той е арестуван. И тук баща му иска чрез посолство, тъй като те тогава имат посланници в Москва, да бъде пратен в Китай и руснаците го освобождават и го пращат в Китай. И там в Китай, това е много интересно, баща му го назначава даже за министър на вътрешните работи. И той почва да работи в друг режим, той става страшен антикомунист. И фактически почва деца, той е човека, който така ръководи репресиите срещу комунистическата партия, срещу Гун Чандан. Те, между другото, и в плана на отношенията между двете партии имат много противоречива история. Много противоречива история. Врагове съюзници и така нататък. Но ето сега тук е другият момент. Вече след като идва той на власт, той премахва лозунга контрнастъпление към Матарик. Той обръща внимание за нека така, икономическото развитие на Тайван. За икономическото развитие на Тайван. Знаем, че през цялото това време Китай смята Тайван за своя провинция. Разбунтувала се, така да се каже, сепаратистска провинция, но това е негова провинция. Официално това е провинция на Китай. Така се смята от Китайската народна република. И сега, още и продължава. И така се смята, да. Това се смята Китай е един и Тайван Китай е част един. От него. Ето тук обаче вече е разликата. Къде е вече тук разликата? Междувременно в Тайван, значи имаме два типа население. Имаме си местно население, което между другото... Отгледано след 49-та година. Даже нещо повече, отгледано още от 1894-95-та година, когато става част от Япония. Да. Сега, повлияно ли е то? Ами аз лично смятам, че да, повлияно от това японско, така да се каже, присъствие там, нали, окупация, нали... Присъствие в кавички, естествено казано. Определено е повлияно
И ето тук, забележете, след това население се започна движение, което доведе до създаването, отначало беше само една партия, Гоминдана, след това се веде, така да се каже, плурализъм, да, и се създадоха фактически две партии. Едната е Демократическата прогресивна партия, която основно представлява интересите именно на това население, местното население, а не дошлото от материк. И сред него се започнаха едни идеи от типа на това, че да се обявиме за абсолютно нещо независимо, нещо различно от Китай. Тоест Тайван, това е различно от Китай. И ето тук вече възникнаха вътре в самия Тайван противоречия. Но досега, в момента тази теза, поне в лицето на Цай Инвен, определено доминира, макар че тя не смее, защото погледнете... Ема тя го каза, да, Пекин да се съобразява с настроението, да, желанието, да, за самоуправление. Така, но тук има един такъв момент. Ето тук вече Гоминдана и Гунчандан, т.е. комунистическата партия, намериха, дето се казва, обща платформа. Каква е обща платформа? Китай един? Няма два Китая. Само един Китай има. И тук даже се имаше среща на председателя на Гоминдана с Си Цзинпин, където точно беше обявено това нещо. Сега, на последните избори, имайте при, че Демократическата прогресивна партия Цай Инвен спечели изборите президентските и стана президент, именно на тая теза, че едва ли не да се обявят, но те не посмяха. Защото се оказа, че основният икономически контрагент на Тайван е Китай. Е, така е, да. И фактически, когато те започнаха тази теза да я прокарва така леко по леко, Китай започна да стяга нещата, да действа с меката сила. То всъщност... Вижте, туристическият отрасъл беше ударен там. Там 4-5 милиона китайци посещаваха всяка година Тайван. Това, да, беше ударен. На последните местни избори тя ги изгуби Цай Инвен. Спечели Гоминдана. Което говори за какво? Фактически Китай, когато говори за военни мерки, той няма предвид обединението да стане с военни мерки, а той има предвид какво? Ако някой посмее в Тайван да обяви независимост, че има два Китай, тогава те биха готови даже на военни мерки. Само при този случай. Иначе те са за мирно обединение. Даже с висока автономия, разберете го. Те са готови за самоуправление. Дават му пълно самоуправление, както и с Хонг-Конг, включително външните работи. Но просто да има фърма... за преходен период. Това е така, но и те там също говорят за преходен период. Много дълъг може би, но ще го има този преходен период. Само че една особеност, Тайван и Гоминдана, който функционира там като една от двете партии, всъщност като че ли не влага същото съдържание, което влага и компартията, Кумчантан, както е на китайски, да, в разбирането единен Китай. Гоминдана мечтае за идеологическа реабилитация и възстановяване на точно този тип Гоминдан като идеология в рамките на континентален Китай. Ето тук също имат различия безспорно. Значи, ако платформата на обединението за Кумчантан, това е какво? Платформата за обединението, това е една страна, две системи. Да. За Гоминдана, това е коя платформа? Това е принципите, трите принципи на Сун Ятсен. Да. Принципиално погледнато, Кумчандан също, Китайска комунистическа партия също уважава Сун Ятсен. Той е, така да се каже, една от пантеона на съвременен Китай. Това несъмнено е Сун Ятсен. Това е безспорно. Това е безспорно. Те в рамките на, когато начало на страната е фактически Сун Ятсен, начало на Гоминдана е Сун Ятсен, между Комунистическата партия и Гоминдана и Националистическата партия на Китай има много съюзници. Така че те го уважават него. Но ето тук това е едно различие, което е също, така да се каже, спира, нали, този процес на обединение в някакъв смисъл. Но все пак има и нещо, което е общо. Китай е един. Разбирате ли? И тук е много важен този момент, според мене. Фактически Китай присъства много сериозно в икономически план в Тайван, както и обратното. Имате притча, значителни тайвански инвестиции има в Китай. Те печелят за сметката на тези инвестиции. Китай и те има... смятат на сметка за така, на тая икономическа основа да се стигне до това формално обединение. Те търсят формалното обединение. Те не искат да налагат своя система там, както и обратното. Няма това е малко, как да кажа, за замразен процес, замразена добронамереност, да го нарека така малко парадоксално. Нито Тайван е в позиция и с обществена нагласа да се откаже от параметрите на самоуправление и от системата. Да, определено. Нито Китай е с ресурса и ако имат хладнокръвието, не биха стъпили на
писта, да също смятам, че няма за развръзка, не, освен ако не са повлияни от нещо, за което ще говорим много подробно след новините с професор Нако Стефанов. Нека сега обаче наистина първо да отидем към новините, а след това продължаваме.